Добър ден, аз съм Константин Лавсов. Започва безплатният предизборен диспут по Радио София с участието на представители на партии, коалиции и инициативни комитети, регистрирани за участие в изборите за народни представители на 2 октомври 2022 година. Темата е инфраструктурна и транспортна политика, мерки за справене с презастрояването и проблемите с паркирането в столицата, регионите и курортите, чистота на въздуха. Диспутът ще се проведе в рамките на два часа и ще бъде разделен на две части, съответно участниците са разделени в две групи. Времето е разпределено поравно и всеки от вас разполага с 6 минути. Може да следите оставащото ви време на таблетите пред вас. Редът е определен съгласно изтегляния жреби на районната избирателна комисия в 23-ти изборен район София. Освен в ефира, нашите слушатели могат да следят диспута на сайта на bnr.bg и на страницата на Радио София във Фейсбук. Екипът, който осъществява това предаване, редактор Елена Пъневска, аз съм Константин Лавсов, работим и с екип на Студио 2, Георги Топорчев, Михил Михайлов и Константин Райдовски. В първата част на диспута участват Боян Расате, водач на листите в 14-ти многомандатен избирателен район Перник и 25-ти София от Български национален съюз НД. Също така Войслав Тодоров, втори в листата, 23-ти многомандатен избирателен район София от Изправи се България. Трети трябваше да бъде Деян Николов от Възраждане, който не присъства тук. Четвърти Денислав Иванов, водач на листата в 17-ти многомандатен избирателен район Пловдив област от Пряка Демокрация. Пета е Севина Хаджийска от 12-ти многомандатен избирателен, избирателен район Монтана. И седма в листата от 24-ти район София от... Български съюз за директна демокрация и Мария Колева, водач на листите в 23 и 25 многомандатен избирателен район София от правото. Добър ден на всички участници! Времето, което ви остава още веднъж, казвам, може да следите на таблетите пред вас, всеки разполага се 6 минути. И започваме по реда, който е изтеглен и определен: първи е Боян Расате. Здравейте, господин Расате. Инфраструктурна и транспортна политика, мерки за справяне с презастрояването и проблемите с паркирането в столицата, регионите и курортите, чистота на въздуха, не знам а, дали сте наясно, но даже и днес има протест в София, който е свързан с а, а, искания на хора от младост, става въпрос за източния парк, непрекъснато се говори за това как навсякъде всичко се превръща в огромни бетонни блокове, качват се снимки от миналото, за това как се изглеждали курортите, как изглеждала София, какво може да се направи според вас? България е средно голяма държава в рамките на европейския континент и би следвало като такава да има добре изградена пътна мрежа. Не само заради това и защото сме една от най-старите държави в Европа. За жалост, както е видно, това не е така. Ние срещаме затруднения дори в поддържането на двете магистрали, които имаме. Тук е мястото да отбележим, че за първ път магистрала започва да се строи организирано от държавата през 1933 година в Германия. Само след една година германците отчитат успех, при който вече имат 1000 км построена магистрала. Те са били бетонни тогава тези магистрали. Били са бетонни и до ден днешен продължават да се използват, като разбира се върху бетонната настилка се е положил вече и асфалтова. Ние, за жалост, такива успехи нямаме и не можем да се похвалим. Даже напротив. За 40 години българската държава не може да построи 400 км магистрала. Когато успеем от единия край да стигнем до другия край, вече започват а, а, пътищата да се нуждаят от ремонт в началото. Защо това е така? Така е, защото в България, за разлика от цивилизования свят, контрола върху строителството на пътищата е занижен, материалите, които се използват, са некачествени, а всичко това се случва, защото на входа, където се раздават поръчките за изграждането на тези пътища, строят, стоят фирми и лица, които са партийно обвързани. Тогава започва да се прави компромис с материалите и започват да се освояват средства, които влушават качеството на пътната настилка. И в София е доста актуална темата, особено в центъра в момента. Извода от това, което казах, да, абсолютно сте прав, извода от това, което казах е, че ние знаем как се строят пътища, но хората, които ги строят, не са правилните. Това означава, че трябва да се върнем там, където не сме си свършили работата. А именно, да се подменят фирмите, които изграждат тази път на мрежа и да се пресекат а, парите, които тези фирми след това отчисляват в партийните каси. Вие бихте искали законова промяна за това да се промени начина на провеждане на конкурсите? Това е едно на ръка, а, другото, което е считам за абсолютно неуместно да се наймат фирми, които а, са политически партийно обвързани с определени партийни централи. А това е практика в България. Но това трябва да се докаже преди това. Има съд, прокуратура, полиция, които би трябвало да го направят, но те също не си вършат работата, защото имат, там пък има политически назначени шефове, както в полицията, така и в прокуратурата и в съда. Тоест тук, когато трябва да оправим един определен път и ако започнем да се занимаваме с този проблем, излиза, че това е като един ремонт в къщи. Искате да си измажете стената, обаче не можете просто да бойдисате, защото мазилката е некачествена, тухлите са наредени некачествено, сградата е стара, майсторите са некадърни, материалите са некачествени. Когато искаме да оправим пътя, трябва да оправим цялата държава. Предлагам ви да запазите време и за малко да си поговорим след това и за презастрояването. Ако остане време и за въздуха, продължаваме към Войслав Тодоров. Здравейте, господин Расата, даде посока към пътната инфраструктура. Бихте ли подхванали оттам? Когато говорим за, за некачественото но, строителство, включително на, на, на магистрали и тяхната поддръжка, само искам да припомня, че именно от, от се миналата година госпожа Манолова в комисията по ревизия показа по какъв начин се... А, порочния начин по който се изгражда магистрала Хемос в момента. Така че мисля, че тук всички ще, ще бъдем на едно мнение, че а, инфраструктурата е свързана, беше една от големите каси за източване на пари през последните 12 години от управленията. И това нещо трябва да бъде прекратено категорично. Вместо обаче да видим подобрение през последните няколко месеца, това, което видяхме, беше как държавата, парламента, включително, гласувани нови 700 милиона, които да бъдат да за, а, път на, за път на поддръжка на същите тези фирми, които а, се доказа, за че с а, договори, които са на практика незаконни, с да, надхвърлени а, стойности в десетки пъти включително, и продължаваха да, да им се раздават огромни средства неоснователно. Именно заради това се наложи парламента да вземе нарочно решение за да се узакони даването на, на такива пари вместо корупция решението е, е, е ясно да изчистване на, на държавата от такива в практики, за, за да може парите да не изчезват, а да се използват по предназначение, да може строителството да бъде качествено, а не как, както е в момента, само година без, без постоянните ремонти, на които ставахме свидетели през, през изминалото десетилетие. Вече и магистрала Хемос, и магистрала Тракия а, са, са на, на вълни, на, на дубки и а, предвижването е силно затруднено, да не говорим и рисково. Това може би въпрос към всички вас, но да разбирам, че като че ли се говори за нещо подобно на това да се направи черен списък на фирмите, с които да не се работи или които не, не работят качествено. Или не е това посоката? Това е част от решението, но проблемът не е. Най-големият най проблем не е в фирмите. Проблема е в управленията, които, които позволяват това нещо да, да се случи. Погледнете София, погледнете жъл жълтите павета, включително в момента. Погледнете Солуцка, която а, при дъжда онзи ден отново беше под вода. А, това е хронично, а, хроничен симптом на управленията, включително на управленията на ГЕП навсякъде на по страната. И, и за, това, за това става дума Не, фирмите, дали ще сменим една фирма са, с друга фирма, ако по същия начин и дадем обществената поръчка, и ако по същия начин се очаква от нея да отчисли едни 30-40% от средствата към партийни централи, резултата ще бъде същия така или иначе. Остават ви 3 минути и 11 секунди, нека ги запазим и за втората част от, от разговора. Продължаваме се Данислав Иванов от Пряка Демокрация. Фирмите не са проблем или са проблем, или контрол е проблем. Вие оцелихте десятката. Какво значение има коя фирма стори, когато никой не контролира. А, точно там е разковничето. А, трябва да има контрол. А, трябва да има и да се вадат има така наречените чурупки, които се вадат от пътищата и когато. Определена фирма бъде, а не построи пътя, така както е написала, че ще го построи, или така както е по план, няма абсолютно никакво значение, кой го е строил този път. А, както беше споменато тази комисия от миналата година, там бившата министърка на регионалното развитие каза, че при тези така наречени инхаус процедури, а, много интересно, немат се чужди фирми, които строят магистралите но държавата носи гаранция за това нещо. Тоест, държавата поема поръчката, тя го дава на подиспълнител, подиспълнител не си свършва работата както трябва, държавата не контролира изпълнението и после държавата носи отговорност и държавата е длъжна да плати на друг изпълнител или на този същия да, да ремонтира дадената отсечка. Но а, тъй като сме в Радио София, бих искал да поговорим повече за трафика в София и за проблемите, които София има в, а, сферата на транспорта, а за други идеи и решения, които аз лично и мои съмишленици от партия Пряка Демокрация сме предлагали, може да отворите нашия YouTube канал. Предходно седмица имах ех еха участие, в което 20 минути говорих единствено, почти единствено само за транспорта и за решенията. А, транспорта в София трябва да се реорганизира, като много голяма част от трафика преминава през централните булеварди транзитно, за да стигне от една част на града до друга. И ние смятаме, че някои от булевардите трябва да бъдат а, направени еднопосочно, с цел да се позволи да се осигури по-голяма пропусквателна способност. А, тъй като това, но, но това трябва да се прави умно и в зависимост от кварталите, през които преминават и потока от превозни средства. А, трябва да се мисли много силно относно връзка между юго и западната част на София, тъй като голяма част от жителите живеят в Люлин а, и, и другите квартали наоколо. Кой а... трябва да определи това, дали един булевар да стане еднопосочен или, или не и да се промени изцяло? Трябва ли да се провеждат дори и референдуми, защото София вече не е от малко хора и промяната само на една по-голяма улица би объркала доста б... живота на някои хора, които живеят особено наблизо. Така е, съгласен съм с това. Относно допитванията, аз лично съм радетел на това, че трябва да има наистина повече допитвания до българския народ, който сам да си преценя хората, които стоят в едно задръстване. Вие като стоите в едно задръстване, виждате какъв е реално проблема и какво е решението. Всеки един човек трябва да има възможност. Да, по технологията на брейнсторминг, всеки да си дава идеите, накрая тези идеи да бъдат събрани на едно място и комисия от различни хора, не един, не аз, не някой друг, да, нали, да изберат най-добрия вариант. Но допитвайки се с хората, дискусии, ако трябва и референдуми да се правят по тази тема, продължаваме с Севина Хаджийска. Вие какви решения бихте предложили? Ами, Говорихме аз много за... се радвам, че с колегата за София... сме един а, до друг и сме един след друг в изказванията, защото така най-лесно ще се направи разликата, тъй като хората се объркват а, какво е пряка и какво е директна демокрация, нали? Партиите така са ни а, уж сходни имена, но точно това е голямата разлика, че а, ако колегата е радетел за допитванията, ние настояваме това да стане активна политика в България. Какво имам предвид? Имам предвид прякото участие на гражданите да е активно и ефективно. Това ще се случи много бързо и лесно чрез промяна в закона за пряко участие на гражданите, който е създаден просто фиктивно, но не функционира. Вие споменахте за протестите. Нали, преди малко споменахте за Ще протестите, от тази вечер да. А, да, имаше такива и в Овчекупел, и в други а, квартали на София. Какво обаче случва с тези протести? Те са глас в пустиня. А, хората, а, освен да разберат, че нищо не зависи от тях след този протест, друго не се случва. Няма кой да ги чуе и няма кой да приложи на практика техните искания. Значи сега, колкото и да протестират, се нали, сещате, че за въпросния строеж някой е дал пари на някой и в никакъв случай гражданите нямат право да спрат това. Ние искаме точно това, да дадем право на хората да участват, да инициират, да стопират, ако искате, да дават мнения дали за еднопосочни улици или не, защото това е живота на хората. Това е нашия живот. А защо не е направено до сега? Звучи твърде хубаво. Защ, защото няма политическа воля за това, защото никой от а, политиците до тук, а и тези, които виждаме и в тази кампания, те не се интересуват от мнението на хората. Те ще отидат там, ще застанат и ще управляват една а, общност, да го кажа, което не е така. Никой няма интерес да слуша гражданите, защото а, а, трябва да, изпъл... и да изпълнява, защото това ще наруши техните интереси, лобийските им закони, а, корупционните им схеми, защото нали, като си платил, обаче хората го спрат. А, а, нали, това, по този начин... Кору... Корумпираната ти а, дейност ще спре, защото не хората ще го спрат, следователно, защото даваш пари за нещо, което е обречено. А, с един закон, създаването на право на гражданите и обаче тяхното решение да е задължително да се приложи, аз мисля, че ще отпаднат много от проблемите, както и с а, презастрояването, инфраструктурата и така нататък. След малко ще изреди още. А, само да се върна и на фирмите. А, какъв е проблема? Проблема е, че всяка фирма, която спече някаква поръчка, а, тя започва с подизпълнители. Значи първата фирма отделя, както казаха и колегите, за този, който е съдействал. После се почва с подизпълнители. Подизпълнители той заделя. Под, подизпълнителя на подизпълнителя остава за свалт по-малко, отколкото масло върху филия да се намаже. Ето тази схема с подизпълнители трябва да се спре за това, когато някой спечели поръчката, той трябва да я изпълни. Ако не може да изпълни, не участва в конкурс. Благодаря. Ако ми позволите само да отговоря, тъй като разбира се, да, цитирам нали лично. А, разликата между директна демокрация и прака демокрация е огромна. А, ние а, те предлагат копиране на швейцарския модел, система от референдуми, до които хората да бъдат допитвани. Ние предлагаме съвсем, нещо съвсем коренно, различно. Ние предлагаме нов политически модел, нова система, която е създадена в България за България. Аз казах, че съм радетел на референдумите, но отговоря в момента. Какъв е закона в момента за референдумите? 400 000 подписа трябва да се съберат, за да достигне. Трябва че хората да си напишат три имена, ЕГН и адрес по лична харта. Хората не искат да го пратят. Долу в колата ми са документите за референдум за отлагане на еврото. Но ние, няма, ние не го започваме, защото няма да успеем да досъберем достатъчно брой подписи. Ние като променим закона, ще успеем. Само да отговоря. Ние не искаме референдуми, ние предлагаме бързи допитвания през мобилните устройства на всеки, които няма да трябва две години да се допитват, да се обсъжда и да се дебатира дали да бъде, дали да не бъде. Референдумите в Швейцария, по модела на Швейцария, са тромава и бавна технология, която... Дава скоро ефектив? дигитализация на процеса. Абсолютна дигитализация. Абсолютна, 100% дигитализация. Можем да си помещаваме и за електронно гласуване. Защо пък не избори които предстоят след няколко дни. А, стигаме и до госпожа Мария Колева от правото. Здравейте вие разполагате Здравейте. с 6 минути, както всички останали. Ами, продължете, ако искате, защото стигнахме, Точно. започнахме от някъде, минахме и стигнахме и до вас. Добре. А, правото бюлети на 22 основен приор... приоритет е именно промяната в законодателството. А, но не са в как... От каква гледна точка промяна на законодателството? Всичкото това, което говорим за инфраструктурата в момента има закони, които определят съвсем ясно и категорично е с малки недостатъци, как трябва да се строи, как трябва да се дадат разрешения за различните, дали за магистрала, дали за в квартал да се строи кооперация, административна сграда и така нататък. Има сериозни правила и законодателство. Но тук допира до законодателството за търсене на отговорност имаме закони. Тези закони, ако се спазват, няма да има такова пренатоварване, няма да има такава лоша инфраструктура, която а, а, ограничава правата на хората. Защото, например, в една кооперация, която а, се строи в принос 60 апартамента, е дадено разрешение за строеж, но не е предвидено, че тези 60 а, а, апартамента ще имат малки деца, и тези деца трябва да бъдат затворени цял живот между 4 стени. Няма предвидено и 5 квадратни метра. Където могат спокойно тези деца да излязат на чист въздух и да поиграят, така както всяко едно дете иска да поиграе, да тича и, както се казва, да пада и да става и да пипа буклучетата, нали, както се казва. Така че от тази гледна точка не е виновен законът в случая, защото аз познавам добре законодателството в почти всички закони и все пак, Тукава, като трябва да кажа така, има такова презастрояване сграда до сграда Або без стоки. А общините и архитектите дават незаконни с подкупи. Подкупи, ако започнат да се разследват през тези. 32 години архитектите на общините, ще се види колко незаконосообразни разрешения за строеж са дадени. Колко незаконосообразни актове 6 за въвеждане в експлоатация са дадени. Които лично не е от правото, тъй като за пореден път казвам, че партия правото е нова партия, но лично аз Нали, като им председател а, и с други хора по сигнали на други хора, които, които са идвали при мен, съм подавала такива сигнали, но никой не обръща внимание. И ние точно това искаме да влезем в парламента, защото нито една партия до сега не е взела предвид на нашите сигнали, че. Тази администрация, които отговарят, са виновни за това презастрояване и това беззаконие. Ама всички за това... партии говорят за съдебна реформа. Това е любимата ами, дума. те са започнали първата партия, която говори, по-точно не партия, лицето Мария Колева, адвокат Мария Колева, е започнала. И всички повтарят моите програми, защото аз им ги давах. Те изобщо не мен виках да ги четат и сега ги прилагат в изборите. Ето, например, Манолова. Ами тя 25 години, господине колега, ами тя е в управлението 25 години. Тя 25 години. Защо не е свършила работата си до сега да търси отговорност от тези, които нарушават законодателството? Защо не е предложила нещо? Тя е в управлението. Сега, след 32 години, ще управлява. И ще влезе сега да разреши проблемите. Вашата Манолова е най-голямата наглост, която може да съществува в една демократична държава. Така че от тази гледна точка ние точно това, влизайки в парламента, няма да се съобразяваме кой от коя партия, кой каква длъжност заема. Дали е министр, дали е заместник министр, дали е архитект, дали е кмет, дали е съдя, дали се е прокурор, защото тук аз обвинявам и съдиите и прокурорите. Защо? Когато ти подадеш един административен акт, го обжалваш пред административните съдилища, съдиите абсолютно са подкупени и дават разрешение или отменят, потвърждават незаконосообразни актове. Аз имам много примери, които съдии дори пишат само и само да потвърдат акта на община или на някоя държавна администрация, пишат лъжи, което е наказуемо. Наказуемо. Един съдя да пише лъжи, за да потвърди един незаконосообразен акт на администрацията. Така че ние имаме в тази насока много сериозни а, а, разработени проекти, което преди всичко да се търси отговорност. Когато се търси отговорност, ще се спазват законите. Няма да има такова презастрояване. Така че от тази гледна точка ще си оставя възможности да, за другите. Да, ви предлагам малко по-малко две минути. Господин Тодоров, а, поиска право а... на отговор. Благодаря ви се съвсем набързо, категорично не съм съгласен, госпожа Манова и като омбудсман, и като председател на парламентарната група след това в парламента е прави а, предлага до, а, решения и се, и се грижи за хората навсякъде, включително като говорим за плана на също през Ние сме предложили зелен план за, специално за София още миналата година, в който, имаме, в който имаме конкретни стъпки. Защо преди 20 години? Защото, Защо не е защото сега се явяваме да избори. Изправи се, да се а, България е, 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 е една съвсем нова партия. Моля ви, изборите. обаче, да държа да, да се доискаш. И имаме план съвсем конкретен. Включително за запазване на зелените площи в София срещу презастрояването. Понеже, понеже, да понеже да вие да говорите. Включително. Извинявайте, извинявайте много, вие не знаете с кой акт се въвежда сграда в експлоатация. Казахте акт 6. Няма такъв.

За мен важното е, проблем, за мен важното е да, да се чуят, да се чуят нашите решения. И те са спиране, да, през, да, през, да в София, включително, включително в парковете във и запазване, властите, и запазване, да и запазване да на зелените клидове в София. ще разработите, ще направите чудеса, като влезете в парламента. Те са готови. Да сте готови. Предлагам ви да продължим и нататък по темите. Е защо не е потърсила отговорност? Защо не е да по сега на тези, които нарушават закона? Да прави го и в, в, комисията какво? по ревизия, тя правише да точно това. Е в ревизията за... миналата година, когато е отхвърлена като депутат и омбудсман, и трябваше да влезе в комисията. Какво хората да е отхвърлена като хората депутат? Не стане, тя, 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 не тя точно беше станала представител. Но ако трябва да им казвам, ще видят какво правила тя. Тя включително, знаете ли, че омбудсманката подкрепи с герб а, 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 конвенцията, Инстанбулската конвенция. Знаете ли, че тя е подкрепи лично като омбудсман? Мога да едно. Тя като омбудсман и като народен представител е направила много повече за България. Вие откъде знаете? От кога сте в партията? От нейното създаване. От кога е нейното създаване? От два месеца три като и Много граба... неща знаете. Аз дам от 30 госпожа години. Госпожа това се е взима от времето. Знаш, 19 С 38 годишен Ваша преценка е, да, е да, как, тези. как да, как да изразходите времето, но аз ви предлагам да го запазите. Стига толкова до тук. Малко се разпалиха страстите. Да продължим нататък. продължаваме и към господин Расата отново. Искам и се да поговорим и за това през До голяма степен една от причините да има днес протест в столицата е нещо, което се е случило много отдавна. И нещо, което в България, както виждаме, мерки не се взимат в продължение на повече от 30 години. Става въпрос за така наречената реституция. Една от основните причини хората в горублене, хората в младост да протестират и така нататък е това, че те имат терени, които не могат да ползват и които в продължение на 30 години, това не е само в София, стоят, казват им, че ще бъдат обезвъзмездени и това не се случва. Съвсем нормално е, когато 30 години чакаш нещо твое да стане наистина твое най-накрая да имаш план за него, някакъв. И а, може би до, до такава степен хората вече са изнервени, че са готови дори и там да приемат факта, че няма да има градина, ами по-скоро да има инвеститор, който да построи блока. Инвеститори винаги има. В реституцията ли е проблема и факта, е, че са връщани земи на места, на които на практика не можеш да, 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 да по никакъв начин да се разполагаш със своето имущество. 30 години си чакал да се случи нещо, то не се случва. Сега искаш да се случи и си готов дори да го дадеш на инвеститор. Да строи. За нас проблемите с некачествената инфраструктура и с презастрояването в градовете корена е в алчността и бедността, които са повсеместни в тази държава. Алчност, защото у нези, които искат да строят, ще изкарат пари от построяването на една голяма кооперация и на място на една малка къщичка ще се продадат 10, 15, 20 апартамента. Алчност от страна на онези, които дават своето място за строеж на тази кооперация, защото пък те са бедни и считат, че по този начин ще решат бъдещите си проблеми. Истината е, че за да се справиме с а, инфраструктурните проблеми, първо трябва да направим едно пълно разследване на хората, които строят до сега, да бъдат вкарани в затвора и не просто фирмите им да бъдат забранени, а те персонално, лично да бъдат ограничени да се занимават с каквато и да било строителна дейност. Когато говорим за презастрояването, искаме да изкараме а, искаме от а, една дадена площ, на която примерно преди десетилетия са живеели 300 хиляди души, каквато примерно е София, в момента да я направиме подходяща за живеене на 2 милиона и 500 хиляди души. Да знац, Няма как да има. разшириме пространството, т.е. трябва да намалиме броя на населението. Но за да се случи това нещо, ние не можем да убиеме жителите на София, просто трябва да им дадем възможност те да изкарват своето препитание и да живеят човешки там, откъдето са дошли. Защото един човек, който е дошъл от примерно бяла Слатина или от някое друго населено място, някое село, той не иска да живее там, защото там няма социален живот. Там няма никакъв живот. Там има само мародерстващи цигани, които се чудят как докато той е на работа на полето да убият майка му. Значи, за да решиме проблема с презастрояването, трябва да създадем нормални човешки условия във всички населени места, не просто в София и във Варна или Пловдив. Това означава ли, обаче, че трябва да се промени законово е, нещо, защото това, което чуваме в момента, е частен имот. Нищо не може да кажем. Човек иска не иска да стъпи. познат с частния случай и не мисля, че нашите слушатели в национален ефир ги интересува какво се случва точно в Горублене. Тук проблема, не, не, е е проблема е, навсякъде е така. Проблема е национален. В държавата се дава възможност на различни частни интереси да взимат връх. Земете банско. Банско от едно китно, малко приятно граче. В Пиринска Македония се превърна в един жилищен комплекс. Същото се случи и с Слънчев бряг. Защото такива, хората да. смятат, че построявайки хотел на три етажа, ще привлекат туристи. Не, не се привличат туристи. Остава ви още малко време, нека го запазим за края, за да може да призовете вашите избиратели да гласуват за вас. Продължаваме с господин Тодоров. Трябват ли законови промени за това как да се разпореждат хората с частното си имущество? Проблемът тук е свързан а, с две основни части. Първият е относно реституцията в реални граници, в урбанизирани територии, за което вие споменахте. А, като там е ясно, че общините, не само столична община. Столична община е най-голямата, най-богатата община, но дори тя не може да, да се справи с огромното количество частни имоти в зелените площи, отредени... Но са имали 30 отрънени, години на практика. за, за паркове. А, да, и, не, и са пропиляни за съжаление от различни управления, да не е направено абсолютно нищо до около 80% от източен парк, къде, за който именно ще бъде протестът до вечера. Аз ще отида. е са част, частни земи. Около 80% от парк върто, по който от другата страна на се по същия начин. А, говорим за десетки декари в Борисовата градина, около 50% от а, северен парк, 20% от а, западен парк, включително има такива много големи територии. И в Южния парк, Бедечка в Стара Загора, ако говорим за, за другите места в България, а, Морската градина във Варна и примерите те са много. Така че а, заради това. Предлагаме план, който а, да, по, да помогне на общините да, да се справят с този проблем, включително с допълнително финансиране. И проблема обаче и за по отношение на застрояването, защото трябва да, да се намали категорично а, процента на плътност и интензивност на, на застрояване, така че а, и да се приравнят критериите. А, да, сградите, които са жилищни и нежилищно достроителство, да, така че да няма тази разлика, която я има в момента. Ако до жилищна сграда построиш офисна, офисна сграда, това нещо може да, да се случи на 6 метра разстояние. А Ако искаш стеч... да, да, да направиш официално жилищна, трябва да е да, минимум височината на, на по-високата сграда. Това трябва категорично да, да бъде променено и да всички критерии да бъдат като за две жилищни сгради, така че да има поне малко въздух между сградите. Вашото в време в, в стеч продължаваме с господин Денислав Иванов. Всъщност, може би трябва да се започне от там, че когато се вдигат нови сгради, огромни сгради, първо трябва да се помисли за училище, за детска градина, за поликлиника или болница и чак тогава, и за градинка най-вече, и чак тогава да се мисли за тези жилищни сгради, не ли така? Абсолютно така и тук е мястото на държавата, която в момента е абдикирала тотално. Общината, когато издава едно разрешително, най-лесно може на всеки две сгради или на пет сгради да каже, тук ще има детска градина. Да, абсолютно не, не, аз ми е трудно да го повярвам, че няма, дет, няма детски градини за смисъл. Аз знам, че е така, но въпреки това ми е трудно да повярвам, че няма достатъчно детски градини за децата. Ние говорим за демографски политики. Ми как е един млад човек да бъде стимулиран да има пет деца, като той на едното си дете трябва да ходи да, да се развежда с жена си, да се пише, че жена му е, живее сама или някакви други такива неща. Това просто наистина това не... Аз ми е трудно да го повярвам. А, относно а, частните имоти в парковете, ами пак мястото на държавата. Държавата може да изкупи тези имоти и да си бъдат държавен парк. А, но тук не говорим за купуване. Не от... са ли дадени точно за това тези 30 години, за да може едно по едно, по едно по едно и за 30 години да свършат тези частни имоти и да бъдат откупени? Ами, ще се наложи да се повторя. Държавата е абдикирала. Последните 30 години се случва какво ли не, но не е и логични устойчиви неща. А, и тук не говоря, само искам да си завършаме селта, тук не говоря за лицето Хикс да купи от лицето Y имота и да го продаде после на, държа... на общината или на държавата 10 пъти по-скъпо, отколкото го е купил. Тук говоря за абсолютни реални оценки. Хората си получат стоеността на емотите, които те притежават. Но все пак говорим за, нали, идеята беше да говорим за транспортни мерки и за чистотата на въздуха. Тези сгради, които се строят. Малко хора знаят за роза на ветровете. Какво е роза на ветровете? Ми всеки един ден идва един вятър, който минава от една част на София през друга. Когато вие построите една огромна сграда на пътя на този вятър, той спира. Тоест мръсният въздух как да изчезне от София. София е а Аз съм съгласен с това, което господин Расати каза. А, цялата... Имаме София и България. А, цялата България е ви насочена в София, цялата економика е насочена в София. А, ние затова имаме а, огромни... А, идеи и предложения, милиардните ни програми, които имаме, точно за това да се изкара цялата индустрия от София и реално хо, да не се струпва целият живот на страната в София, а да бъде разпръсната в цялата страна. Оставете си няколко секунди и за края на разговора. Продължаваме с Севина Хаджиска. Тези ръкави клинове се казват, също някои така и казват за София, през които е трябвало да минава въздух. Вече не минава, защото на тях на място има построени нови квартали. Да. Къде е златната среда? Защото хората хем искат да бъде построено нещо, хем София се развива. Аз съм на принципа, че нито един инвеститор няма да строи ако няма как да ги продаде. Обаче продаж би има, значи има и търсене. А, да, и тъй като строят а, все повече и явно има търсене, а, затова а, аз считам, че трябва към всеки един инвеститор да бъде заложена а, точка, за да му бъде разрешен строежа а, на партерните етажи, да се об, обособяват помещения за детски градини, които да са в полза на общината и на всички деца. Не говорим за частни детски градини. Значи, когато му кажеш инвеститора, той ще подскочи целият партер да му за детска градина. Когато му заложиш да има достатъчно парко места, дали ще е подземни гаражи, странични гаражи, да го видим къде ще ги сложи за толкова апартаменти, като трябва да сложиш на апартамент поне две коли. Нали, пак ще подскочи. Нали, няма да им харесаш, има малко революция там, но би им го се случи. Другото, което искам да кажа, че съм съгласен за презастрояването че следствие на пренаселването на столицата, и точно това е от бедност. Защото всички региони в страната са изключително изостанали в разрез с Конституцията и хората зарязват по 2-3 етажа къщи с огромни дворове, за да дойдат тук под найем в София и да се чуят как се свират, за да работят и да се хранят. Затова ние считаме, че наистина трябва да върнем а, а, поминъка на хората в цяла България и ние знаем обаче как ще случи това. Това ще се случи чрез гарантиране на доходите и спасяването на, на хората от бедност и безработица. И имаме план за това, нямам време да ви го разкажа. А, от друга страна, достъпът на колите до центъра на София, според данъка, ако са ти цъкнали първа категория, втора категория, няма да можеш да влизаш. Това е абсолютна дискриминация по признак бедност, защото всеки би искал да кара последен модел нали, на тези, които ги мислят законите, коли, дето не изкарват толкова газове, но няма пари си го позволи. А, още повече за а към колегата да се обърна. Моля, прочетете закона за прякото участие. Там са не само референдуми, местни инициативи има. Има обществени съвети в общините на гражданите и така нататък. А нашата програма съдържа промяна на изборния процес и с цяло всички допитвания и гласувания към електронно гласуване с блокчейн технология. Така че просто се запознайте тогава говорете. Благодаря. Благодаря да се запознавам. Нашия председател господин Клисаров говори за това предостатъчно. Постоянно го говори и много е жалко, че определени политически сили нямат достатъчно инициатива и креативност да си измислят нещо ново, а го крадат от нас, включително и предходната седмица тук по радиото беше казано, ние много след... ние много редовно Времето. следим а, какво казва господин Клисаров и неговите и Го използваме. Денислав Иванов и вашето време свърши. А, госпожо Колева, чисто правна гледна точка. Това чисто... всичко възможно ли? От чисто правилна гледна точка не всичко е възможно и няма да се връщаме в 19 век, който да ограничаваме хората с къде ще живеят и къде ще работят. Както в София беше, не можеше да се работи, ако нямаш Софийско жителство. Това е абсолютно дискриминационно и са нарушени правата на хората. В 21 век сме, сме. Така че законно ние имаме какво да разработим, да се ограничат. Даването на показателите за разрешение за строеж без да има е, инфраструктурата, така, така да изградена, че да има детски градини, площадки, залесявания, природа да има, защото въздуха откъде идва това презастрояване и липсата на е, растения. Нали? А, така че от тази гледна точка ние имаме сериозен е, е, така, поглед в тази област, но тук става въпрос, ние говорим само за инфраструктурата. в малко време, предлага ви направо да се обърнете и към вашите. Инфраструктурата, ние гледаме само за инфраструктурата в, в, в големите градове, а в малките, защо не е вниманието си към тази инфраструктура да подобрим. Обърнете си към вашите избиратели, 10 секунди ви остават. А, смятам, че само партия, с партия правото, бюлетина 22, ние можем да приемеме такива закони, които ще бъдат в полза и ще ограничат това презастрояване в цяла България и ще развием инфраструктурата в изостаналите райони. Партия правото, бюлетина 22. Господин Расати, вие разполагате с вашите последни 16 секунди. За да има чист въздух и ред в държавата, трябва да изчистим старото и гнилото, което ни е докарало до това положение. Ние като националисти отхвърляме пропагандираната от либералната демокрация а егоистичното аз и издигаме на пиедестал работата в името на общото благо за нас, българите. И... За това, който иска да избере, нека да избере националисти да го управляват. И към това Севина е. Хаджиска с вашите последни секунди. За благоденствие на всеки, всеки един български гражданин, за пряко участие, за гарантиране на доходите с номер 2 на 2 октомври за БСДД. Благодаря. Така приключва и първата част на безплатния предизборен диспут на Радио София с втората група участници. Отново 6 Ще продължим и след в 15 часа.